Здравейте! Казвам се Петър Минев и ще ви покажа колко е лесно и удобно използването на услугата Office абонамент, предоставена от Hapni.bg. Office абонаментът е изключително изгоден за поръчка на храна за офиси, като предоставя безплатна доставка, както и цени по-ниски дори от тези в ресторанта при поръчка над определена сума. И така, за Office абонамент трябва да се регистрирате от бутона Office регистрация. Регистрацията е лесна, почти идентична като тази за нормални поръчки. При Office абонамента не е необходимо всеки от вас да губи време да се регистрира отделно. Достатъчно е само една регистрация за всички хора във вашия офис. И така, аз се логвам с моята Office регистрация. Първото нещо, което трябва да направя след това е да си въведа име, което е свободен текст. След като си въведа името, за всеки квартал има списък от ресторанти, от които мога да поръчвам. За разлика от нормалните поръчки, при Office абонамента не поръчвате от всички ресторанти, с които работи Hapni.bg, а само с някои от тях, които са близо до вашия офис. Причината е проста. Представете си, ако направите комбинирана поръчка от ресторанти в Люлин, Младост, Павлово и тази поръчка трябва да се достави, например, до центъра. Времето за доставка би било твърде голямо за вас. Затова, за да се осигурят приемливи времена за доставка, системата автоматично идентифицира близки ресторанти до вашия адрес, от които можете да направите Office абонамент. Но разнообразието, както виждате, е голямо. Имате избор от китайска храна, българска кухня, италианска кухня, суши, торти, обедни менюта и така нататък. И така, аз започвам да поръчвам. Избраните от мен ястия се пълнат в кошницата и до тук всичко е нормално и всичко прилича като нормална поръчка, не офис. Сега ще видите обаче едно от големите предимства на офис поръчката от Hapni.bg. В този момент ваши колеги, без да стават от бюрата си, могат да добавят техните ястия във вашата кошница. Нека отворя друг браузър и да се логна отново в същия Office абонамент. Логвам се в същия Office акаунт. Въвеждам друго име, например Ани, и започвам да добавям ястия. Виждам същия набор от ресторанти, защото адреса за доставка е същия. И избирам суши. И добавям. И погледнете, в кошницата виждам ястията поръчани от Петър преди малко, както и ястията поръчани от Ани. В случая се вижда китайската храна поръчана от Петър, както и същото поръчано от Ани. Всеки служител поръчва и вижда какво поръчат останалите хора в офиса, като това става без необходимост да става от бюрото си. Удобно, нали? Но това не е всичко. Както се вижда от прозореца с бонуси, при поръчка над 35 лева доставката е безплатна, а при поръчка над 65 лева, освен безплатна доставка, получавате и 5% отстъпка. Hapni.bg работи с повечето ресторанти на цени, както в ресторанта, т.е. 5% от отстъпка означава, че вие и вашите колеги поръчвате не само с безплатна доставка, но и на цени по-ниски от тези в ресторанта. Определено доста изгодно. И така, аз вече съм достигнал безплатна доставка, решавам да поръчам още суши. И както виждате, вече освен безплатна доставка, съм достигнал и 5% отстъпка. И така, след като съм се убедил, че всички колеги са поръчали, натискам бутона "Поръчай". Когато всички са готови с поръчката, е достатъчно само един човек да изпрати. Цялата необходима информация за всички хора, които са поръчали, ще се изпрати наведнъж до кол центъра. Преглеждам още веднъж поръчката
питам моите колеги дали са готови с нея и я изпращам към кол-центъра. И така, основните предимства на офис абонамента на Хапни.bg са: възможност да поръчвате в обща кошница, не се налага един или повече хора от офиса да се товарят с задачата да поръчват за колегите си, безплатна доставка и цени по-ниски от тези в ресторанта. Лесно и изгодно, нали? Разбира се, от Хапни.bg.